Професионален начин да получите отлични резултати. Те се представя: професионални решения за боядисване, реновация и строителство. Висококачествени самозалепващи се ленти ще ви помогнат да постигнете бързи и отлични резултати. Те са: професионален асортимент на ленти включва вътрешни и външни покривни ленти, ремонтни и обезопасителни ленти, двустранни монтажни ленти и опаковъчни ленти. За да ви ориентира в точките на продажба много лесно, Теса изобрети система с цветово кодирани категории. Тази добре обмислена система с категории се състои от 6 основни цветово кодирани категории за нашите професионални крайни потребители. За ваше удобство и по-добра идентификация на продукта, ние поставихме икони върху етикетите на Теса продуктите, които ясно показват най-значимите характеристики на продукта, както и къде да използвате дадения продукт – в закрити помещения или на открито, времето за приложение и специални характеристики на лентата, т.е. двустранна или прозрачна лента. Преди да започнете каквито и да е реновационни работи, ние ви предлагаме да извършите тест с самозалепваща лента, за да се провери нейната съвместимост с повърхността на прилагане. За да го направите, вие трябва да приложите ивица от избрана Теса лента за боядисване и след това да я разлепите. Ако има фрагменти от боя или от фин пясъчен прах върху лентата, след като тя бъде отстранена, стената трябва да се измие с вода и малко количество препарат за миене на съдове. Повърхността, върху която ние ще прилагаме лентата, трябва да бъде чиста, суха и без прах, смазочни материали, масло, влага и други примеси. Чистата повърхност кара лентата да залепне добре към повърхността на основата, докато мръсната повърхност ще намали нивото на адхезия. Температура за използване на самозалепващи се ленти трябва да бъде по-висока от плюс 5 градуса по Целзий. За лесно отстраняване на лентата, без оставяне на следи, лентата трябва да бъде отстранена под 45 градусов ъгъл.